Proprio nel momento. Ai, tu piana. Ai, no. Io di me ho avuto. Non ti piace. Тиана, пиле златно ти. Колко е хубаво. Снимай. Снимам бе, снимам. Ама то не трябва да е много дълъг, защото не може да се изпрати. Тогава спри пак. Една минута. До една минута ли може? Една минута може. Тиана, кой се напиш калпак, мамо?